И така в студиото вече е говорител на служебния кабинет, но и член на ръководството, на висшето ръководство на БСП, Антон Кутев. Здравейте! Здравейте! Толкова теми имам с вас и за БСП ми е любопитно. Все пак темата на деня е еднопартийния кабинет, който предложи Слави Трифонов. Вашия прочит, чухме на Борисов. Аз не съм убеден, че в качеството си на говорител на правителството би трябвало да имам прочит, защото това в края на краищата е предложение, което едната от политическите партии, вероятно първата, доколкото знаем до момента, трябва да дава предложение за правителство. Тук нататък всичко е в Народното събрание. Ние сме парламентарна република. Народното събрание е това, което трябва да каже ще стане или няма да стане, ще събере ли мнозинство или не и как се развият нататък нещата. Така че аз дори не смятам, че е правилно служебното правителство да дава становище по този въпрос. Но аз нали казах, че вие сте член на висшето ръководство на БСП и вашата партия също трябва да каже, ако се наложи да дискутирате тази тема в партията, какво ще бъде вашата позиция, вашето мнение? Аз много се надявам, че това ще бъде в скоро време, защото партията така или иначе би трябвало да има пленум, а най-вероятно най-скоро време и конгрес. Надявам се пленума да още тази събота и неделя, която ще го обсъдим. Както всички знаем, аз не съм най-топлите отношения с ръководството в момента на партията, така че надали и моята дума ще е най-важната по време на този пленум. Но така, кажете, какво бихте казали, ако все пак поискат да се изкажете или пък вие поискате да се изкажете? Аз задължително ще се изкажа по много въпроси до този пленум. Това е сигурно. Сега първо, как трябва да реагира, ако на първия въпрос, как трябва да реагира според вас БСП на предложението на Трифонов? Подкрепете еднопартиен кабинет. Аз пак ви казвам, че няма да влезе сега в това, защото в края на краищата позициите на говорител на правителството и на член на националното ръководство на БСП в този случай не съвпадат по простата причина, че аз като говорител на правителството не съм излъчен от БСП. Единственият човек в правителството, който е излъчен от партията, е Янаки Стоилов. Да, вие сте нелегално там, очевидно. Аз съм в експертното си качество на пиар и на говорител, но не и като политическа представа за БСП. Добре, за това ви питам като член на БСП и на ръководството. Според вас хубаво ли да бъде подкрепен еднопартиен кабинет? Не, няма. Пак ви казвам, че това е нещо, което ние трябва да обсъдим в събота и в неделя. Аз там със сигурност ще изкажа своето становище, но не искам да смесвам функциите си на говорител и на член на Националния съвет, защото те не са смесени. Пак ви казвам, че добре, аз съм говорител и съм в правителството. Добре, аз ви питам в момента в едното ви качество. Ами в качество, пак ви казвам, все пак БСП си яви на избори. Отново така, е трета, почти заедно, почти на ръба почти четвърта, ако се изравнят с Демократична България. И това да не се изравнят е много близо до четвъртата позиция, така че няма как да... това не може да се скрие, там очевидно има проблем начина по който работи БСП в момента и се представя. Но избрано, пак ви казвам, това аз имам становище и то мисля, че е достатъчно ясно заявено, но не искам да го правя сега, по простата причина, че има и едно неписано право в БСП, на което нашите членове много държат. И то е, когато имаме да си изясняваме неща вътре в партията, ние в момента имаме доста неща, които трябва да си изясним, за добро или за лошо, тези неща стават на вътрешнопартийните форуми. Тоест, дори, на пленумите, дори на конгресите. И, така да си кажем, много хора говорят за оставки на ръководството. И това ли е вътрешен проблем, който не бива оставките да се оставките на ръководството са част от личното решение на ръководството, дали си подаде оставката или не, докато промените в ръководството са част от партийната политика. Лично аз по-бих мислил за промени в ръководството, независимо от това дали ще има оставки или не, но пак ви казвам, че това е въпрос, който трябва да се реши на пленум. Мислихте ли върху въпроса защо се стигна до тук? Както казвате, вие, цитирам ви, почти четвърто място. Да. Дай Боже да е все още само почти. Да. Да няма динамични не ви желая промени, злото. Докато си говорим. Цитирам ви. Да. Пак ги гам. Това е въпрос на анализ. Аз много пъти съм се въздържал от този коментар. Не за друго, защото аз за 2 месеца и за още 2 седмици, вероятно, съм говорител на правителството и просто не искам да въвличам нито президента на републиката, нито премиера във вътрешнопартийните дела на БСП. И именно затова правя тази разлика, за която моля и зрителите да ме разберат. Нямам правото, в смисъл, когато си изразител на едното, не можеш да правиш другото. Затова аз в събота на пленума, там където си е мястото, ще там кажа... Там ще се измъкнете от ролята на говорител и ще се гмурнете във водите на Позитано. Там е мястото, където да, на Позитано ние правим едни такива страшни неща. Знаете ли колко дни от живота ми са минали? Е, такива слънчеви, хубави дни като днешния, в който ние от 10 сутринта до 9 вечерта сме стояли и сме обсъждали... Помни ми нощните ви пленуми. Точно така. Вие с това сте известни. Това е ужасяващ начин на прекарване на хубавите събото-неделни дни, а и на лошите. Тази събота и неделя се надявам да имам още
още един, защото е възможно да се окаже, че няма да е тази събота и неделя, някоя друга. Така че се надяваме възможно най-скоро това нещо пак да ни се случи, колкото и да е неприятно. Вижте какви сега... извратени мечти имат членовете на партията. Но, вярно са те с извратени мечти да. Понякога. Така е, да. Добре, изглежда сте фрустрирани, шокирани от резултата или как? Пак казвам, че една дума, тук една още дума по-малко искам. Мога да говоря от гледна точка на партията. Добре. Лично за себе си аз съм силно разочарован и смятам, че трябва да се правят промени, но това добре. Ще е разговор. Сега минаваме в другата ви роля на говорител. ГЕРБ са уверени, че работата на това правителство е да изчегърта ГЕРБ и да прави пиар на президента Радев. Нека да чуем за секунди какво каза Томислав Дончев на пресконференция също. Какъвто и да е резултат, съвсем първи, по-малко първи, той за нас е постижение. Защото този резултат го имаме след поне двумесечни опити да се впрегне целият ресурс на държавата. Правителство, Министерство на вътрешните работи, служби, ние да се представим по-зле на изборите. Опитите за изчегъртване очевидно са неуспешни. И с оглед това, което има да се случва от тук нататък, нека да напомня, че няма нищо по-тъжно и безполезно от използвана стъргалка. Не сте успели да изчегъртате ГЕРБ, каквато идея имате в главата си, според тях. Това е много интересно. Те са тръгнали, върват крачка след БСП. Колкото по-малко депутати има, толкова по-голямо постижение са направили общо взето. Гледам, че начинът на мислене е същи. Много е странно това самочувствие. Но ще там смята, че е постижение наистина. Нека това е тяхното самочувствие на партия. И никой не е искал да ги изчегъртва. Това, което не знам защо този човек, в смисъл Бойко Борисов и наприятел, не се караше преди малко. Аз си мислих, че вместо да се кара, с блак тон ще ни обясни какво стана с милиардите в автомагистрали. Как се случи, че 1,5 милиарда, докато той е бил премиер, са отишли без никакви конкурси, без търгове? Нормално е да обясни, а той вместо това ни се кара. Добре, може да ни се скара, като ни обясни. Може да ни назидателно да ни обясни, защо е необходимо 1,5 милиарда от автомагистралите да отидат по този начин. А те са общо 8 милиарда за последните 2 години, защото за предишните са още повече от 8 милиарда, вероятно. Тоест става дума за над 10 милиарда, защото тия 8 милиарда, които отчети Министерството на финансите, са само за 19 и 20 година. При това има още. Значи, дай да обясниме тия 12-13 милиарда, как се случи така, че се изхарчиха по този начин. Всъщност това добро управление на европейски средства ли? В колко европейски държави 40% от средствата, които се изразходват през държавните дружества, се изразходват без търг и без конкурс? Това всъщност води ли до повишаване на корупционната среда? Предполага ли корупция? Предполага ли, че някой е взимал подкупи? Самите те взимали ли са подкупи? Евентуално, кой от тях е взимал и кой не е? В смисъл, стона с който иска Бойко Борисов би трябвало да ни разкаже тези неща. И аз се надявах, че той най-накрая ще го гледа от някой екран и ще каже всички тези неща. Не го видях до сега, напротив, виждам, че се кара и на мен и всички български граждани, и на мен това някак си ми се струва потискащо. Аз лично не харесвам този тон, който налагат господата от ГЕРБ. Аз бих предпочел по-диалогичния. В момента има да се дават отговори. И те не са само за държавните поръчки. Тук има още куп неща, в които те трябва какви да отговарят. Какви други куп неща? Ами, в края на краищата, ето виждаме вся от 6 лота на магистрала, т.е. от 9 лота, защото тя общо 10 в магистрала Хемус, по първите 3 се работи, по вторите 3 все още няма трасето отчуждени, а с отчуждени терени, т.е. има неотчуждени терени, а вече са изхарчени по 100 милиона на всеки лот, а има още 3 лота след това, по които всъщност няма трасе. По които също са изхарчени стотици милиони. Те са дадени на фирмите. Това трябва ли сега да кажем защо? И това става дума по време на COVID-криза. Значи, но най COVID-криза, в която на всички ние си дарявахме заплатите. Аз мисля, че 3 или 4 заплати бяха мои, които аз заедно с всичките ми колеги сме дарили на Министерство на здравеопазването, се бори с COVID-кризата. И всички държавни служители, между другото, поне голямата част от тях го направиха. А в същото време ни милиарди са дадени и тайна. Това не... Вижте, това според мен, аз разбира се, не съм човека, който може да каже какво трябва да направи ДАНС или какво трябва да направи ДЕФИ, защото те си имат управление. Но когато няколко милиарда са изразходвани по този начин, не просто съмнителен, а направо би казал, поне според мен е ужасно проблемен. Значи там би трябвало и ДАНС, и прокуратура, и АДФИ, и НАП, всички трябва да се интересуват от това.
Всички трябва да, защото това е заплаха. Добре, за националната сигурност. Те се интересуват до някъде, доколкото разбирам, и част от тях се интересуват. Много се надявам да постигнем и резултат от това, защото този техния интерес... А нещо ви съмнява, усещам. Ами не, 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 напротив, не ме съмнява, надявам се. Аз наистина се надявам. Защото това е начина. Сега тук Томислав Дончев говореше за изчегъртване. Не, вижте, не искаме да изчегъртваме Томислав Дончев, нито Бойко Борисов. Това, което искаме да изчегъртаме, е този начин на харчене на пари. Това, което искаме да изчегъртаме, данъците, които всички ние сме си плащали, които всеки от нас е платил кой 5, кой 1000, кой 10 000 лева, но накрая са събрали едни милиарди, които са свърчали ей тайна. Е, това искаме да изчегъртаме. Искаме да няма възможност от тук нататък това да се харчи по този начин. И много го искаме. И ако можем, ще го изчегъртаме. Тоест, това, което се случи до момента, е, че ние извадихме. До сега бяха преди изборите първи етап на това. Правителството, което е голямо. Още неща ли да вадите? Не, сигурно предстои, защото има още завадено. Но аз искам да кажа обратното. Искам да кажа, че за двете седмици сигурно толкова ни остава на това служебно правителство. На мен ми се иска да докажем напред българите, че това е необратимо. Че никога този начин на харчене на пари, този начин на икономика, която е силно коруптивна като среда и която създава корупционна среда с много обосновани подозрения за това, че някой взима огромни купчини подкупи, защото наистина става дума за неща, които не мога да си обясня по друг начин, това не бива да се случва повече. И следващата задача на служебното правителство, която аз се надявам да успеем да осъществим близките двете седмици, е да докажем, че това никога повече няма да се случи. Как ще го докажете? Ами като създадем. За 3 седмици. И аз мога да не крада, и вие може да не крада. Не, напротив, вижте... Ако стоите 12 години на власт... Не, ние, че няма да стоим 12 години, ние след две седмици няма да ни има. То е ясно, че няма да сме ние тези, че го откраднем. Въпросът е който и да е следващия да не може да го откраднем. А как ще го направим? Ами, примерно, като се създаде, законодателство, което да се внесе в Народното събрание, пък то след това да си го гласува следващия парламент, защото ние имаме право само инициатива, не можем да нямаме парламентарна група. Тоест, вие готвите законодателство антикорупционно, така да обобщим? Не само антикорупционно, ние ще се опитаме да оставим няколко ключови закона след нас, които да гарантират от тук нататък правилния ход на нещата, но не само законодателство, защото, примерно, спирането на инхаус поръчките, тогава, когато не са необходими, защото има много малък процент, в който те са оправдани, но не в тези обеми и не по този начин. Примерно, спирането може да стане не само с законодателство, може да стане и с подзаконови, с актове на Министерски съвет. Тоест, ние ще се опитаме да направим всичко възможно, така, щото вече тези неща да са невъзможни. Както го направихме с Банката за развитие, където вече повече сега, от 5 обаче, милиона... разбираме, че ще се приватизира от изявлението на трибуната. И това е друг въпрос сега. Дали се приватизира, нека първо това правителство да стане факт, ако стане, и оттам нататък ще видим вече в Народното събрание. И на финала на нашия разговор, бяха ли ви казали тримата министри Денков, Асенов и Петков, че са канени в правителство на Трифонов? Значи, аз не знам кога е разбрал премиера, аз разбрах днес, че са били канени от самия, от самото изказване от Трифонов. На Трифонов, но е факт, че това най-вероятно е станало. Подочух, че е станало през нощта или че е станало късно. Така че най-вероятно просто времето е попречило, но и на другото това означава, е, че... Ако така се е случило, това означава, че този кабинет е правен вчера. Аз не мога да твърдя това. Аз някъде четах, че това се случва в последния момент и затова не знам, но дори да не знаем, те не са задължени да ни казват. В крайна сметка те са отказали и днеска направихме официално пресъобщение за това, че са отказали го, за причините. Да, видяхме го. Че са отказали, така че ние се стремяхме да бъдем максимално прозрачни в фона на всичко. Това, вижте, две бяха важните неща за това правителство. Едното е да подготвим изборите. И е факт, че тези избори напълно безспорно. Сега гледах и доклада на ОСС на представителите на Парламентарната асамблея на Съвета на Европа. Те казват, че тези избори са минали добре и ако имат забележки, те не са към начина на провеждане, към законодателството, което е направено преди това, към медийното отразяване, което също зависи от същото законодателство и така нататък. Тоест, ние до тук като правителство свършихме тази работа. Проведахме изборите както трябва. Те имат ясен резултат, който не виждам начин да бъде оспорен. От тук нататък остава следващото, което ви казах. Остава да направим така, че това да е необратимо. Никога повече да не виждаме по възможност кражби по този или злоупотреба, или създаване на корупционна среда в тези мащаби. Никога повече. Благодаря за този разговор, ама с да или не. Знаете ли какъв пост е бил предлаган на Асен Василев? Каза ли ви? Не, честно казвам, не съм говорил с него днес. Може би щеш да ми каже, ако бях питал, но аз не съм говорил с него. Много благодаря за този разговор. А сега отиваме.